Мой гост е Георги Ганев. Той е преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Един е от авторите на книгата с дългото заглавие. Оценка на системата за почтенност на банковия сектор в България. Обаче, преди това има няколко важни, да ги наречем, текущи новини, които са свързани с законодателни промени. Как ви се струва бюджет 2018, който с пици, скандали, марлени превръзки и така нататък, бива приеман. В тази суматоха какво не се отбелязва? Само да отбележа, не съм сред авторите на книгата, аз съм сред ръководителите на проекта, от който произлиза тази книга. Авторите са, всичките са колеги от Асоциация Прозрачност без граници в България. Що се отнася до бюджета, стана вече традиция да се замерят управляващи опозиция с различни прякори там за бюджета, малко както боксьорите си хвърлят прякори един на друг. Това, което може да се каже за този бюджет, е, че той изглежда нормален. Той е една от демонстрациите на факта, че все пак България е фискално стабилно и се държи горе-долу разумно. И това, което остава недискутирано и необсъждано покрай цялата шумотевица с бюджета, е всъщност, че продължават да не се реформира начина, по който българската държава харчи парите на българите. А ние знаем добре, че тя ги харчи изключително неефективно. Тоест, българските граждани, цялото българско общество получава много по-малко стойност, по каквито и да било линии, отколкото всъщност парите, които държавата му взима. Тъй като сте университетски преподавател, видяхте ли днес черните знамена по сградата на Българската академия на науките, която е точно срещу сградата на Народното събрание? Проблемът с образованието, защото беше казано, че това е един от приоритетите в новия бюджет. Толкова е ясно, че образованието трябва да бъде реформирано и финансирано, но в същото време виждаме какъв е проблема с БАН. Той е много... Да, БАН е по-скоро проблема с науката, отколкото с образованието, нали, защото БАН специализират в правенето на наука. Отговора от ГЕРБ беше: ние даваме пари за наука, наука се прави също и в университетите, не само в БАН. Нали? Това също е вярно. Това, между другото, на БАН не им харесва много, въпреки че има, нали, такава концепция и теория, че преподаването и изследователската дейност си подпомагат една друга. И съответно университетите могат да генерират по-големи синергии в това отношение. Но това, което е наистина важното в целия спор, да, наистина пари за наука в България не се дават много, нито като абсолютна сума, нито като процент от националния доход. От друга страна пък стои въпроса наистина, който също беше поставен днес, доколко българското общество печели от начина, по който БАН прави наука. Какви са придобивките за българската държава, за българските граждани, за българските бизнеси от науката, която се прави в БАН? Или може би дори за човечеството като цяло, защото има и фундаментална наука, която се прави. Хубаво е БАН да започне да дава отговори на тези въпроси, поне някакви оценки да се правят за резултата от действието на тази институция в България. Това е въпрос, който стои още от 89-та година. Нали? И ставаше въпрос за това, че няма отговор в България. Какви науки биват развивани? Дали хуманитарни, дали точни, дали фундаментални, дали приложни? И никой не иска да се прави оценка на резултата. Никой не иска да влезе в този дебат. Това е част от тази тема за ефективността на разходите, които българската държава прави. Да се прави оценка на случилото се, на резултата от това харчене. Да, обаче в други, много други сектори, вземете армия, вземете МВР, изобщо силовите сектори, образованието, средното и основното, тази оценка и пари срещу реформи отдавна е забравена философия. В образованието тече нещо, непрекъснато се правят промени след началото на така по-сериозната реформа от 2007 година. Говоря за средното образование, не толкова за висшето. И това, което се наблюдава, поне моите колеги, които по-отблизо следят парламента и дебатите там, че май някакво настроение вече има в полза на по-сериозно пипване в системата на здравеопазването. Като по-сериозна реформа. Дай Боже, ще видим. За това ще говорим утре в денят в 13 с доктор Болтаджиев, във вторник или в сряда с шефа на Лекарския съюз. Сега, темата, по която ви поканих, е остана страни от, нали, тези традиционни бюджетни теми.
ГЕРБ и ДПС заедно окастриха това, което беше предложено от БНБ в Закона за банковите, финансовите институции за определението и следенето на така наречените свързани лица. Защото да, в българската банкова система това е голям проблем. Това беше голям проблем в случая с КТБ. Много големи кредити, много големи експозиции, твърде интимно близки до президента на КТБ лица се откриха и там бяха големите всъщност дупки в капитала на КТБ. Обаче ЕЦБ каза, че това е проблем изобщо за всички банки с български собственици. Да, това е проблем за банките с български собственици. Това е добре известно. Между другото, това е много стара българска традиция. Тя със сигурност на повече от век, както трудовете на Румен Аврамов доста ясно показват в историята. Това, което може да се каже, е, че тук има едно много сериозно напрежение. Защото Централната банка, както и да разпише правилата, търговските банки винаги ще могат да открият начини да ги зави. В момента, в който имаме конкретни правила, сложени на хартия, така творчески настроени хора могат да измислят как те да бъдат заобиколени. Нищо не може да замести добросъвестността и желанието да се спазват правилата и от страна на надзорника, в случая БНБ, и от страна на самите поднадзорни, в случая търговските банки. Тоест културата не може да бъде заместена от закони. Това е да вярваме в изобщо доброто начало в света. Склонен да вярвам в него, но за припазването на парите е ключово. Обаче на мен ми се струва, че това торпилиране на предложенията на БНБ не се дължи на някакво мислене в такова, трябва да морал да се наложи и да се развива културата, включително банково-финансовата култура на населението като цяло. Според мен по-скоро тези предложени текстове от БНБ щяха да настъпят някакви интереси. И нежеланието те да бъдат настъпени доведе до падането на тези текстове. Чии интереси? Най-вероятно на банки, които финансират свързани лица по новия смисъл, този по-широк смисъл, който БНБ дава, не просто юридически свързани, където иди доказвай, че нямаш сестра, а свързани делово и стопански, което разширява малко възможностите, т.е. лица, които юридически юристи няма как да ще кажат, те не са свързани. БНБ ще може да каже, да, ама са всячески житейски свързани друго яче, така че ще ги броим за достатъчно близки, за да попадат под ограничения. Знаете ли защо поставям този въпрос? Защото е много важно каква ще бъде реакцията на България. Казва, ние искаме да влезем в ERM2, искаме да бъдем в Банковия съюз, искаме да бъдем контролирани от Европейския съюз. Ама искаме заедно с това да мога да заобикаляме, когато ни скимне. Голям проблем, който в книгата, която споменахме, излиза съвсем ярко, е не толкова самата законова рамка, която не че си няма слабостите, но начина на нейното прилагане и голямата слабост в България, нещо, което излиза, разбира се, от всякъде. Който и да ни погледне отвън, казва това. Законите ви горе-долу остават. Прилагането куца. Тоест, какъвто и перфектен текст да приемем и да напишем, ключовият въпрос е как ще бъде прилаган този текст. Ще говорим за това, но само за секунда да се върнем. Тъй като има важни промени и в начина, по който Българската банка за развитие, която вече е оглавявана от Стефан Мавродиев, който имаш... Стоян Мавродиев. Стоян Мавродиев, бившия шеф на Комисията за финансов надзор, който остави много лоши спомени от там. И там има промени в Българската банка за развитие. Има сериозни проблеми. Значи за втори път назначаването на Стоян Мавродиев става така, че трябва да се променят предвидените първоначално правила за ценз на този, който ще бъде назначен, за да може да бъде точно този човек назначен. Това се случи с Комисия по финансов надзор. Трябваше да бъде разхлабен закона, за да може точно този човек да бъде назначен там. Стоян Мавродиев. Същото важи и сега с Българската банка за развитие. Не знам защо е този напън. Точно този човек непременно трябва да бъде ръководител на тази банка. За всички случаи има някакви доказани качества. Но със сигурност тогава не би трябвало да се налага да се променя закон, който има изисквания. Какви качества трябва да има този човек. По-важното е, че се променят правилата за кредитиране от банката за развитие, която беше априорно банка за малки и средни предприятия. Започнаха да я хващат всякакви наблюдатели и журналисти, че тя всъщност далеч не се държи като такава. Не, че няма малка част от бизнеса си, който се отнася до малки и средни предприятия.
Примерно всички пари по Плани Юнкер почти минават през нея, защото те обичат да си работят с държавните неща от Брюксел и в случая, понеже е държавна банка, айде през нея да минава непременно. Има и през частни, разбира се, които изглеждат доста по-ефективни, но тя дава големи заеми към огромни предприятия, което изобщо не е целта на цялостната концепция, изобщо за съществуването на тази банка. Тя изрично на времето беше създадена с аргумента да подкрепя малки и средни бизнес. Публикациите са, че това е банката, която по някакъв начин за мен е КТБ, за Пеевски, за негови проекти. Доколко това е възможно, ще стане, да, е друго въпрос. Доколко това е възможно, не се знае. Отново, ключово важно е ръководството на БНБ как се отнася към проверките на тази банка, защото те са поднадзорни, като всяка друга банка в България. Блокирането на проект тип КТБ може да стане с достатъчно стриктен и принципен надзор, дори при сегашното законодателство. Няма нужда отново. Това, което анализа на колегите от Прозрачност през граници съвсем ясно показва, е, че ако просто беше прилагано онова законодателство тогавашното, между 2009 и 2014, както е разписано, но принципно прилагано, както към другите банки, така и към КТБ, най-вероятно в случая КТБ нямаше да се състои. И тогава какво излиза? Затова ли вашите колеги, на които сте ръководител за това изследване, вкарват думата почтенност в банковия сектор? Не, думата почтенност проистича от... Те са клон на най-голямата световна антикорупционна организация, наречена Transparency International. Прозрачност без граници е българския превод. И българския клон се нарича така. И те всъщност имат тази система, методология за оценяване на системата за почтеност. Това е пак български превод. Нека да видим, а тази книга да видим и като, все пак и като корицата на изследването. Да. Къде може да бъде намерено? Ами тя е в мрежата. От днес тя физически съществува по-малко от седмица като книжно тяло. Какво може да бъде намерена и в Хеликон, които вече споменахме. Да, да. Може да бъде намерена на Славейков, може да бъде намерена и другите книжарници, Оринч и така нататък. Така какво? Основният извод? Основният извод е, че имаме много сериозни пробойни в системата от държавни органи, които трябва да се грижат явления като КТБ да не се случва. Цялата система. Като се тръгне от БНБ, разбира се, мине през Народно събрание, което създава правилата, прави ключови назначения в тази система, мине се през Комисия по финансов надзор, аудиторите, които също така доста сериозно са сгазили лука в случая с КТБ, и дори се стигне до институции като президент и прокуратура, ДАНС, които също имат някаква роля. Насякъде се открият много сериозни слабости и за съжаление много по-големите слабости не са толкова в самата рамка, която урежда какво трябва да се прави, а в начина и на прилагане, т.е. в самото управление на процесите от самите институции. Човек получава чувство, че няма желание всъщност наистина да надзирават. То е толкова разбираемо. Наистина проблема е с чипа, менталитета, да, политическите нрави. Много често институциите, вместо да кажат и тук можем да направим по-добре и се подобрят, предпочитат да посочат някои от другите институции с пръст, да кажат, ама те са виновни, не сме ние, и пак нищо да не се прави. Биткоин, накрая. Мислех да ви питам за еврозоната, но това е тема за друг разговор. Докъде си оправим съдебната система, за еврозоната няма много смисъл да разговаряме. Нали? А за биткоин? За биткоин процесите са много любопитни. Последният ден той спада, само че спада от 11 000 долара. На 9600. На 9 и нещо. Сигурно ще има някакъв спад. Той периодически спада. Има някакви такива паники. Много зависи. Някой влезе, някой излезе. Идеята е сурва се пазара на някакъв. Балон или банкова революция предвид цифровизацията? Не. И двете. На мен ми се струва твърде невъзможно да има такова бързо движение на цената на един актив без цялата тази изключително хлабава парична политика да има роля. Това е начин да се надуват балони. Разбира се, не само в биткоина. Но освен това тече огромната революция, свързана с блок веригата. Това е информационната технология, софтуерната зад биткоина, която също така допринася за увеличението на тази цена. Тоест, вие казвате това, което казва един ваш американски колега тази сутрин по една бизнес телевизия, не българска, разбира се. Биткоина не ми харесва, но блокчейнът. Това, което стои, да. И това си заслужава да се вземе. Това със сигурност прави революция в света, както си говорим ние с вас.